Така хора, здравейте, аз съм Виктор Савинов и съм на първо място в сървъра. Само се спещаксна сега. Аре бе. Добре, ще чакам да започнем. 46 от 16, това е добре. Ако се оглежда толкова пак е... 47 е гати го пак. Бегай бе. Хубаво. Ако имам пари за АП, дай ми. Така. Кой... Ето тук сега мина един полицай. Ако мога да парам. Окей. 49 от 16. Няма никаква. Така. Добре, 4 в 2 сме. Играем деда с 2. Само не да не ме изчака някъде. Ще тогава клипа... Де знам, сега да не е тук. О, ес! О, ес! СМГ е! Просто с АП си играя. Не че играя много, обаче пак ме килват, но аз с АП съм се свикнал. И ще продължавам само с него да играя. Ето, пак килнах 1 на 20. What? Къде е другия? Аз съм със слушалки и то геймърски и просто го чух. Само не да не мислите пак. Охо, мъга е. Просто си цепя. Како е? Добре, човек, през стената го убих. В смисъл, през вратата. Това направо ме изкефи много. Вау. Но нищо, добре играя. Не съм бот. Оп. Това е моя. Фак. Това беше много гадно. Много гадно. Нищо, пак съм първи. 57 от 17. Добре, сега да видам моя. Окей. Няма го. Окей, няма какво да чакам. Моя къде е? Стига да е. Значи. Вземи бе. Още един сега ще дойде. Усещам. Ти вземи бе, мишка. Няма да се правите тук на прота, бе. Тук прото съм аз. Не вие. Няма. 60 от 17. Това е много добре.
3, 2, 1. Аре, бегай, бе, мой. Оф. Много ме дразни. О. Аре, бе, аре, бе, аре, бе, ела, бе. Страхливец. Какво? Добре. Значи аз ще му влеза и той сега ще му убие. Знам. Просто какво ще стане. Добре, човек, не трябваше изобщо да излизам. Трябваше да седа. Гати кампера. Айде да излиза, какво чака? Аз поне излизам, а той направо си чака дева, чакава ти тъп. Това вече... Не трябваше да влизам чак тук. Му пак яфака и гати, игра сам срещу трима. Този път направим излизам. Не ме интересува. Направим излизам. Аре, почваме. Че се карат кой да го убие, човек. Добре. Така. И... Айде, кажи ми, че пазва обикалят. Ай. Ай, къв си ти, бе, да не си раймбот како е. И гати копелет. Няма хубаво оръжие. Гледа уния как веднага се премести.